Здравейте, това е втора част на FIFA 2012 матча. Нека да започнем. 4-2 е резултата за мен. Така, сега ще свърши първо. Исках да центрирам дистанка. Както казах, може да ви изглежда, че играта забива, но това е от камерата. Както казах, може много финтове, даже някой не ги знае. Концентрираме, но нищо не става. И ето това време свърши. Вкарали са Меси, Давид Вия, Клай и отново Давид Вия. Давид Вия е вкарал два гола. Сега бяхме резултат, пак казваме 4-2. 45 минута, 42 секунда. О, не, трябва да ми вкарат. Меси. You're always vulnerable immediately after scoring. There's a chance of a break here. Defenders in charge. Now can he put it away? He get his shot in. Didn't have a ball for his own space there. The goalkeeper he just went for the ball. Pretty good coverage. Let's down there and put him on the shin. When you get into these sort of areas, you must hit the target. И ето. 4-3. What a finish that is. Two goals under his belt and he just looked for one moment like he's finished. He can frighten any defence when he starts to weave his magic. Who's he picked out? In front of the defence. All caught in possession. He's through. He's not held on to Нас? Не можах да вкарам. Останка мисля, че ще влезе. It's gone out behind. Corner kick. Taken short. Swung it in towards the head. Dropped straight to the defender. Гол няма гол. Lionel Messi. Real chance here. О, и това е нов гол. Това беше технично. Много леко би. Keep the ball in the midfield areas. They double their lead. It's not decisive, but it's definitely a healthy position to be in. He's the conjurer. Here he comes. Not many better in the air than him. Messi. Fabregas. Точно връща Меси. Тук аз игра с Барселона, той се лечи по синята стрелка, че това не главата на Меси. Lionel Messi. Лионел Меси на Ревоха. Тук ражда ми факт. Кой беше? Мисля, че... Тук стават много интересни и яки финтове. Ако има PlayStation 2, се запишете. Много хубаво. Ако имате чип. Ако не, се купете. Не мога да ви кажа цена. Не знам, но сигурно е 30-40 лева. Най-много търси. Но не е повече. О, не, взеха ми. О, това е фаул. Отново ще ми вкарат. Статистите, не съм добър. И ето го гола пъхне. Не знам защо да не сладко. What a goal that was, Clive. That is a wonderfully taken free kick. He's shown the forwards the way to goal today. Сега минавам. Possibility for a cross here. Центрирам. И тук трябваше да има дуспа. О, това е фаул. Отново ще ми вкарат. Статистите, не съм добър. И ето го гола пъхне. Не знам защо да не сладко. Сега минавам. Минавам. Центрирам. И... О, тук трябваше да има дуспа.
Чиста дуспа беше това. DeFalco. Но аз ако го спъна сега, веднага ще свири с Stop that злата. before he could develop. Messi. Да. Defender reacted quicker. He goes into every challenge Да. expecting to win it. David Villa. На Давид Вия. О, Давид Вия изпусна. Оп, Fabregas. Фабрикас. Messi. Меси. О, тръгвам, никой няма да центрира. Затова ще направя No problem with the defender. много се бавим. You've got to admire the commitment and energy levels out there. Само не трябва да пусна гол. Terrific tackle just to whip the ball away from him. Fabregas. Давид Вия. Меси. Messi. Сега ще правя малко финта. Just to keep it a bit. Центрира. Но пак отново няма никой, защото... О, фаул. За тях. 60-та минута е. Така, добре. Много за... Този финт ми е любимия. О, идвам! What a chance. Сега ще ви го покажа, защото беше наистина красив гол. Ето така. Малко назад. Даваме по-близко. Ето тук тръгна. Този игра. Видим топката. Така. Същатало тук. Засилвам се, тичам. Ето ме. Тук можеше да ме спъна да има дуспа, но пак ще да карам след. This team are really starting to enjoy themselves now, guys. They're really ramming home this advantage. It is almost impossible to stop in this mood. He's deserved his О, не, така сте супер бързо. Меси. О, не. Мене топка няма. Малко финтва. Messi. Меси. Shooting О, in минах край. Или, може би не. И това е гол. 8 на 4. Трябва да вкарат 8. Т.е. 4 гол, извинете, за да ми изравнят. Защото 8 на 4? 64-та минута, не знам, може още една цел да направим. Не, това е гол! Вкарахме, за жалост. Well, it's a good goal, Brian, but I think it's only going to be a consolation. I can't see him getting back in this, surely. Wonderful finish there. 8 на 5. Но все още 3 гола трябва да ме забавят. И може ще го направят, като ги гледам как се намираш тук. Оп, подаваме на Меси. Оп, Меси прави финт. И от тук прави финт. Мина го! Изпочита. Да, на Меси, който дава на Давид Вия. Давид Вия, тук имаше фаул. Дава. Меси, как не я хвана, човек? И тук фаул. За тях и ще... Леле, това е червен картон. За мен останах с един човек по-малко. Ето защо. 7 човек по-малко съм и сега според мен ще ме вземе. Но може, защото тази игра играе някъде най-много 20 дена игра. Повече не. Даваме, не, ще го спъна тук. Нямаше никакъв фокус. Оп. Да. Отново. Не,
Fabregas. Хоп! И гол! Точно така. Фабригас. Браво. 9-5. Не знам сигурно ще направиш на час. Какъв фаул тук имаше? Не, отново ще ми вкарат, отново ще ми вкарат. 100% ще трябва да направя още една част, защото стават 5 минути за сакса. Меси. Фейнт. Още един. Минам ги. Много близко. Няма ръка. Взехме. Трябва да те изпълнете. И фаул. 100% ще има картон жълт. Сега ще покажа защо доста силно спомня беше това, вижте. Жалко, че не отиде бонус. Меси, сам си! Точно така, моята момче, точно така! При малко финт, опа! И това е... Вижте какъв финт само, какъв гол! Вижте, Десет на 5. Смяна. Вижте вратаря, а той със съдията от ЦСКА. Що обратно червено? Всъщност, вие кой е с Матиески? Но някой каза, тлескарите, виждат тлескарите. Но секси има вкус. Това е кучето ми. Оп, ще подадем. И тук. Шаби. Опа! 11 на 5. Чакайте колко минути има да свърши видеото. Над 13, значи още около 2 минути има. И ще направя третата част. В играта е 78 минута. Давай, течете. Опа! Меси. Оп. Малко финтка. Оп. Никой не може да ми вземе топката. Да го концентрирам. Тук. Така. Искам да вкарам с центровка. Опа. Ау, за малко беше да ме тля. Но защо тази тъпа камера забива толкова? И аз не знам, много се дразни. Няма гол! Разве? 11 на 6. Караме се спешли бърка всички. Оп, давайте, тръгвайте му. И това беше Шали. Света си глава. 12 на 6. Сигурно ще направя трета част. Не, ще го спънат в наказателно. Няма фол! Той съдия ме обича. Макар че от ЦСКА. Ще му дам малко пари, ще стана от лесно.
gone into the referee's book. They've got to have Не more знам кой има discipline. най-много голове. Но ето какво стана. Туф. Усъкати го! Много съм щастлив. Кат. Ау. So well to find it. Тук имаш фал. Trying to find Тъп space. съдия. Messi. Оп. Да правя малко финт. Дай ме си, дай. Дай. Какво беше това? Опа. Давай, играй. Well, he has control. О, не. Къде е топката? О! Don't waste the ball, do they? Меси. Опа. Давай. О! Леле! Града, вижте. Гредичка. Много гадна града. Мразя града. Защо ли не измислят вратите да са толкова големи, колкото е голямо игрището? Всеки ще може да вкара гол. Good work for the defender. Оп. Подаваме, Меси, точно така. Опа. Тентве, хоп. Виж, не мога да... Ау, спрях. Nice football there at the Ау. back. Подаваме. Точно така, Меси, давай, ти. Real chance. Ти. Lionel Оп. Messi couldn't hold it. Не. Гол! Невероятен гол! Вратаря изпусна топката и отново гол! Доста хубав гол! Този път се ти... вратаря изпусна топката. Дуф! Точно така. Не може никой да ме спре! Не може още 90-та минута. And they still got quite a long Точно, way to go. точно, Yeah, точно! well, stoppage time. Not on it. Меси тръгва от центъра сам. Оп, Going nowhere fast at the moment. оп, и този го минах. Давай, Меси, давай, тичай. Бързо. Бързо, не се излагай. Фал! Защо няма фал? Не! Нечестник! Тъп съдя. Тъп. Много си тъп. Каза, че съм симулирал. Да. Ще му го върна на съдята, как ми се ще да го спъна, обаче няма как. Виж сега, Меси. Той, понеже иска Барселона да пада и затова не дава дуспите. Или понеже съм най-добрия, понеже съм много голове. И не иска да дава. Ау, ще да стане авто. Автоматик. Точно така, точно. Determination to keep the ball. Blocked. Това можеше да бъде. Какъв смешен фал, винаги за тях дава и картони ще даде! Жълт и червен! За това! Не е никак честно! He knew he was Защо на мен? broke. It was a rash challenge. Защо? And he's paid for it. He's 50-та минута. done himself to blame. А! Two yellows and you know you're Я not. бих. Съдята много да го 13 на 6 извини. Давай, Меси, давай! Да му отмъсти на съдята, давай! Опа! Те гол! И фал отново! За най-малкото нещо! Фал! Нечестни! Мразите! Мразя те! Ох! Very firmly. О, не! Какъв фал имаше тук? Матча свърши, дами и господа! И това беше! Барса срещу Бари! 13 на 6! Вкарали са Меси, Шави, Меси! Фабригас, Меси! Фабригас и отново Меси! I'd like to take this opportunity on behalf of EA Sports to Така, say това well беше done. FIFA Thanks for joining us. 2012 It's been a pleasure на as PlayStation always. 2. Let's do it again soon. Надявам се клиповете да са ви харесали. Коментирайте, оценявайте какъвто и да е вашия вод. Няма значение за мен, просто исках да покажа играта. Който иска да си я купува, който иска да си записва, играта е добра. Но на PlayStation 3 или на Xbox 360 е много по-добре. Надявам се клипа да ви е харесал. Довиждане и до нови срещи.